Искам да ви разкажа за платежната система A2 Cash. Това е сравнително нова система, която е много удобна. Може да си попълвате вашето портмоне в Perfect Money през тази система. Също така може да си изкарвате парите от Perfect Money. Тук нагледно ще ви покажа някои неща. Примерно това първото е попълване на сметка, т.е. да си попълните портмонето в A2 Cash. Тук има няколко варианта. Примерно най-удобният вариант е превод, банков превод. Натискате тук. Това са данните, където трябва да се направи превода. Значи този превод съм го тествал. Таксата е през моята банка, от която съм го тествал, е $50. Най-вероятно при всички банки ще са различни таксите, но да речем, ако искате да преведете $50, ще имате $50 такса. Заради това е по-добре да се превеждат големи суми, примерно над $300, 400, 500, 1000, значи до $3000 е една такса, около $50 за превод. Като направите банков превод с тези данни тук, фактически парите ще ви са, значи когато съм го тествал, те се появиха на 26-27 час някъде тук в сметката ми. Съответно, има и друг вариант. Това, ако правите лично ви превод, тук пише комисия 0. Ако искате някой да ви направи превод, т.е. трето лице, значи давате това нещо. Тук също е много важен момент в примечание, където това е основание за плащане. Значи, това нещо е много важно да го посочите в основание, защото по този начин точно ще се идентифицира, че превода е за вашия акаунт в A2 Cash. Може да превеждате от тук, от тази сметка, може да си превеждате примерно, може да си превеждате на карта, на тяхна карта. Тяхната карта се поръчва за $5. В момента е поръчна, не знам кога ще дойде, но предполагам, че до 7-10 дена някъде да дойде. Трябва да дойде. Също като, значи има варианти, ето, превеждате на вашата карта, натискате тук, попълвате сумата, която искате да превеждате, ето натискате, това е на тяхната карта, която те ви пращат. Има вариант на всякаква карта. Ето, примерно имате карта на някаква българска банка, примерно Visa или MasterCard, тук вкарвате само номера на картата и до кога е валидна, сумата, валутата и също натискате продължите. До 48 часа получавате превода, но тук също ви препоръчвам с по-големи суми да оперирате, т.е. да не си превеждате по 10, там $50, защото комисионните в такъв случай са доста високи. Така, общо взето това е. Значи от тук се попълва, както ви показах по банков път, от тук се изкарват на вашата карта или на картата, която ви праща самата платежна система. Тази платежна система се намира в офшорна зона, така че не би трябвало да имате никакви проблеми с данъци и такива неща. Значи, за да поръчате картата, първо трябва да си направите верификация. Верификацията, какво представлява верификацията? Значи, вие тук може да видите, тук зеленичкото е, значи, моят акаунт е верифициран вече. Ето, примерно, ви след регистрация ще попаднете на тази страница. Тук ще бъде написано така, че вашия телефонен номер е верифициран. Вече това означава, че при самата регистрация вие сте посочили телефона и те ви изпратиха един SMS, на който вие сте вкарали кода, сте влезли, значи по този начин вие сте се потвърдили вече телефона. Значи лична карта, верификация лични, това първото е лична карта. Това може да е с обикновена снимка, да се снимате с телефона, примерно личната карта, или да я сканирате с лицевата страна, където ви е снимката, и това нещо натискате го тук и го качвате. Другото, второто е, значи при регистрацията вие сте посочили един адрес. Сега ще ви обясня. Значи не е задължително адреса, който сте посочили при регистрацията и адрес по лична карта, да са едни и същи. Въпросът е при регистрацията е хубаво да посочите адреса, на който живеете в момента, защото картата най-вероятно ще ви дойде на адрес в почтата, по почтата, на адрес в почтенската кутия.
Заради това, примерно, личната карта може да ви е регистрирана, примерно, вие сте си регистрирали на някакъв друг адрес, нали, личната ви карта вие я слагате тук. Обаче това е второто е задължително. Примерно това може да е договор от банка, може да е а, всякакъв договор, някаква сметка платена на нещо, някакъв документ, в който да се вижда вашия адрес. Значи това е потвърждаване за вашия адрес. Тук вие качвате снимка, примерно, или сканирате такъв документ, примерно банкова сметка, където сте създавали, те ви дават от банката, примерно, нали, вашите данни, там се вижда вашия адрес и има подпис от банката или печат от банката, примерно. Този документ върши работа. Вие трябва да го качите тук. И, значи, буквално за около 1-2 часа някъде администрацията ще ви разгледа вашата верификация, ще ви потвърди всички данни и като всичко ви одобрят, в този момент при вас акаунта ви става верифициран. След като ви става верифициран на акаунта, се отварят доста повече възможности и вече може да си поръчате тази тяхна карта, която струва $5. Примерно $5 може да си ги попълните тук от Perfect Money или по някакъв друг начин, или примерно някакъв друг участник може в A2 Cash може да я приведе с вътрешен превод, защото тук има и такава опция. И общо взето, да, още за превода, когато искате да приведете, може да приведете примерно на карта на вашата банка на картата и има опция, ето примерно искате от тук да привеждате в Perfect Money. Тук натискате нали, предпоследното, след което избирате валута долар, избирате сума, тук избирате Perfect Money. Тук си слагате номера на сметката в Perfect Money, тук в това поле. Тук виждате колко ще получите, нали, пак долари, натискате продължи. Тук няма комисия, т.е. от тази платежна система парите да отидат в Perfect Money, имате 0% комисия и става веднага. Което е супер удобно, понеже в България имахме много големи проблеми с попълването на Perfect Money. Това нещо сега за нас лично е много добре. По принцип системата е доста простичка, мисля, че ще се оправите. Ако не, питате човека, който ви е дал това видео. Също така под видеото ще ви оставя един линк за регистрация в платежната система A2 Cash. И това е успех в инвестициите ви пожелавам.